Така, здравейте, аз съм The Blazer и това е един гайд на WoW за Владимир. Ето, това съм аз. С скин. Good. Окей. Значи, нашия тим сме Зайра, Кенен, Синзао, Доктор Мундо. Да, и аз. Другия тим са Twitch, Зинзао, как го произнасят, Йорик, Ли Син и Картос снимаме джунглър Зинзао. Ето аз седам тук в храстите. И някой ми дава фолбак, който е Кенен. Значи по принцип аз не исках да съм соло, но разбрах, че соло Владимир е доста добре. Въпреки че някои хора не го одобряват. Да. Така, нека започнем за начало като ability-то. Първото ability Q, нали, се казва Transfusion, значи дилва някакъв демидж, нали, на таргета, който го пусне и го хилва с процент от демиджа, който е вкарал. Втората магия се казва Sandwich Pool, значи коства му 20% от кръвта, която има, не от цялата му кръвта, която в момента има. И става targetable, т.е. никой не може да го таргете, никой не може да прави магии и всеки работи. Третата магия Tides of Blood, стрела някакви като ножки, едно такова, и се стаква до 4 и колкото повече стака е толкова повече демидж вкарва. И отът му Hemoplage, не знам как се произнася точно. След 5 секунди енемитата, които се окаснат, е масивен, ще им вкара някакъв демидж там. И ето аз съм топ срещу Twitch и Йорик. Така. Тук правя някакви ласт хитове. Пускам трансфюжени. Няма да виждате. Ето тук направих един ласт хит и Йорик почна яко да ме хараса с тези духчета. С това виждате си купил Меки Пендант. Ето хараснах малко Twitch, но сега Йорик доста яко трейдваме с него. Защото сега ще се върне и ще им пуснем скапа на духче. И той изнави девица. Кенен ганква. Но нямаше много голям успех. И тук се развивам Sandwich Pool, защото просто те имат... Опа! Ли Син. Ето го, това е Борон с най-новият скин, който виждате е много грозен. Но да се върнем към мен. Ето Йорик яко хараса тези духове, пък и не е проблем за него, понеже Меки Пенданта му възвръща адски много мана, нали? Ето сега пак хараса Кенен, понеже знае, че Кенен има в случай по-беззащитен и вкара доста по-голям демидж от мен. Тук Кенен вкара адски много демидж, аз флашкам с надеждата да взема кил, но тя междувременно успява. И аз ще се намаля звука, защото сигурно не се чувам. А така е по-добре. И тук ласт хитове, Йорик пак яко ни харасва. И аз трейдвам яко с трансфюжена. Тук развивам Tides of Blood, мисля, че. Да. Tides of Blood. Ето и рейнджер. Ето ви. Това са един нощите, които мята. Стакват се до 4, както бях. Ето виж сега. Харасвам го яко. А пък и не е проблем за мен да дам кръв, понеже трансфюжен връща кръв. А и Tides of Blood са много добри на високите нива да разчистате миньон уейвове. Ето аз тук се стъква на 4, да може следващия път да му набия яко демидж. Ето опитах се, но не успях. Това духче яко ми харасна. Междувременно аз тук направих най-голямата си грешка, че само си хабях кръвта. Ето ние тук се опитахме да го кюнем. Аз го слекна много малко кръв и Кенен дайвна по едно време. Не съм сигурен как стана точно, сега ще видим. Ето тук правя най-голямата си грешка, че използвам Tides of Blood. Но това не е никакъв проблем за мен, понеже си имам трансфюжен и яко се харасвам с него. Да. Нека, опа, да забърза малко. Ето той е умрял, нашият Синзао умрял от голема, което е доста странно, но за сметка на това беше единственото умиране, мисля, че за цялата игра. Той после се разви, беше най-мощният за целият ни отбор. Добре, нека забърза малко. Ето пия, само харасвам. Ето, този Кенен вече ми досаждаше адски много след тъпи знаци. Ето
Ето Twitch дойде. Тук яко ме хараснаха. И ето Кенен, тук опитахме да направим нещо, но те винаги се фокусират на мен. И ето, както виждате, Топ GG, т.е. Зинзал направи първият си кил. Така. Тук мисля, че за малко да убият Кенен. Ще забързам още малко, да видя какво стана. Ето Twitch дойде тук. Нали, той в момента е тук. После се махна. Аз реших да питам Staids of Blood, но вече беше късно, понеже закъсняхме. Кенен имаше шурикен, нали, пазесив от втората. Можехме да го убиеме, но... Така, нека продължим. Ето, тук Ли Син, нали, идва. И те се опитват да ганкнат ето тук. Нали, Ли Син стои тук. Ние харасваме и сега Ли Син ще ми скочи с Twitch. Но аз успявам да избягам с Blood Pool или Sandwich Pool, няма значение, и килваме Йорик. Ето, Синзал го килва, аз хващам асист, а Twitch яко ме харасва, но и ние го успяваме да го килнем. Ето ще видите по какъв мазен начин го килва Синзал, аз нарочно само гледам. И тук Ли Син Зайра направи нещо отвратително. Тук помислих, че съм се пуснал ултимейта, но не можах. Сега наблюдайте какво правя. Флашвам, пускам си ултимейта, а тя го убива. Това беше ядски тъпо и дори не фанах асистенс. Значи... Да. Забързам по най-бързия начин. Пускам на... няма начин. Така. Ето вече сме тук. Нали, на Лейна. Ето Йорик само пуска тези смътани духчета. Но не го бърка, той си има Теарс в Годас. Ето, Синзал пуска пинг, че иска да трепят дракона, но той може и сам да си окилне. Ето аз тук наслагах доста лардове, ето вижте и темите, които купих, доста лардове купих. Купих ги заради Twitch, но после каза, че Twitch отива АФК и само аз си похарчих парите. Ето харасвам Йорик и той поема на няколко шота от Тауър, това не го бърка, понеже той използва духчето за лайфстил и него изобщо не го ебава. Затова. Ето, погледнете какъв демидж ме вкарва. Да. Тук мисля, че карта да убиваше Кенен. Ето в момента виждаме Йорик, че отива към Зайра. Нали? И ние се старахме да убием Twitch, но Синзал естествено пак взе кила. Ето аз тук слагам ларда, понеже имах възможност и вижте какво правим. Twitch ни мята почнака и ни разкрива. Йорик веднага ни хвърля словове и само Синзал успява да вкарва демидж. Не и аз. Аз не успявам да не успях да хвана асист. Сега ще забързаме малко. Тук главно фарм. Тук мисля, че не се случи нищо интересно. Ще забързам. Тук Йорик доста се издраза, преди се върнах целия хел с Transfusion. Както виждате ме вече на лева 4. Синзал се взема без проблем червения бъф и после отиде да ганкне долу, мисля, че. Няма значение, ще забързам пак. Ето тук Синзал ганква, аз успявам да спусна ултимейта, но пак той хваща кил, естествено. Май. Не, това ми беше първият кил, да. Значи тук хващам аз килът си. Мислех, че беше когато отидох мид, не бях сигурен. Както виждате, това си е реплей. Да, ето доктор Мундо тук. Не го знам какво прави, стои АФК, просто Twitch си го харасва. Тук той просто и Twitch междувременно не успява да го убие. Не знам защо Twitch просто... Мисля, че той имаше флаш. Да, има флаш. Защо не флашна? Да, ето, Twitch току-що флашна, представете си. Може да флашне просто да се пусне експънджа на доктор Мундо и ще да го смачка, но... Няма значение. Ето те го килва. Тук Ли Син прави дъбъл кил. И мисля, че стана Killing Spree Unstoppable, не съм сигурен. Но аз междувременно си рекалвам. И си купувам батушки, лардове. И пак отивам горе. Така. Ето. Йорик тук се опитва да ме харасне, когато излиза от рейнджа на кулата.
точнах на Картус Ultimate с Sandwich Pool. Ха! От из гъджа. Създавам сега разбира какво е гъджа. Въпреки че се пише топ ГГ. Вау. Така сега ще забързам. Тук няма много интересни работи. Тук те ганкнаха, но Йорик остана пак на много малко кръв и пак не успяхме да го убием. Йорик. Просто добър. Ето го. Кен тук му дай на яко, но оставам... Мисля, че не успя да вземем много шотове от тауъра. Ще забързам. Тук се опитвам да й помогна. Да помогна на Кена. Но нямах много голям успех. Ето ще... И сега Лисин ще ганкне, аз ще ги оттрепа тук като... Просто слагам Ларда тук. И ги виждаме. И ето вземем още кил, естествено. Тя ще го хване. Продължава пре. Унищожаваме товър. Сезон и другия сезон, но нашия сезон нямаше равен просто. По статус. Вау. Нека се бързам. Така, и ето ме мит. Дори не отхванах асистанс. И... можем вече прескочим към фул билда. Тоест, вече го пускам на максимум забързан кадър. Ето ги словам, но този сезон, докато се усети, просто... Картус тук умря за секунди. Ако не бях се бързал, просто Картус щеше да умре 3 секунди нямаше. Добре, тук не се случи нищо интересно, нито ги охванах, нито нищо. Рекалвам. Купвам някакъв тъпитем. И отивам пак мидъл. Всички искат дракона да почнем. Картус междувременно те имаха лард. Разбрах просто. Ето аз имам дракона, но тук умирам. И си стана легендари. И ето тук. Те се сурендърват. Точно 200 минута. Нищо, че Лисин беше легендари, но... Още GG.